Това, което за мен е изключително важно днеска, е само да ви попитам, знаете ли къде се намираме? Добре, това е риторичен въпрос. Намираме се в читалище паметник, отец Писи. Намираме се в Самоков. Обаче, нека да използвам един фотографски термин, който в общи линии мисля, че доста добре ще пасне на моята презентация. Нека да излезнем за момент от своите обувки и просто да направим един зум-аут. От читалище паметник, от Самоков, зум-аут. Къде се намираме? България. Айде да зум-аутнеме още веднъж. Къде се намираме? В Европа. Айде да зум-аутнеме още веднъж. Намираме се... Добре, довършвайте си изреченията. Айде да зум-аутнеме още веднъж. Нали? Къде се намираме? На планетата Земя. И тази планета, между другото, се намира в безкрайността, която наскоро установиха, че тази безкрайност се увеличава. Тоест тази безкрайност става още по-безкрайна и ние сме част от това нещо и ние съществуваме на тази планета и можем да съществуваме само и единствено под тази форма, под която съществуваме в момента и само и единствено на тази планета, защото само тя разполага с ресурсите, с необходимите ресурси. Добре, да кажете ми, само по себе си, това не е ли чудо? Чудо, с което десетки науки се занимават. Биология, физика, химия, които науки се занимават с това да ни покажат, че ние живееме в едно огромно чудо. Чудо на ежедневно ниво. Чудо постоянно, което не спира. Ако кажем, нали, че ние живееме на планета, нали, на която тези чудеса постоянно случват, се случват, единственият проблем в презентацията ми ще бъде, нали, защото чудесата ги виждат благодарните, единственият проблем би бил, нали, за това ние благодарни ли сме. Има супер много причини за това да бъдем благодарни. И едната от причините за това да бъдем благодарни е не само защото живееме и съществуваме, нали, а и защото ние всички по някакъв начин сме свързани. И вие сега ще кажете, добре, де, колко път чак толкова много да сме свързани? Нека да си припомним преди 3 години какво стана. Един човек се разболя в Ухан, в Китай, от плевмония, която не беше лечима с досегашните методи на лечение. И след този случай, пандемия в целия свят и абсолютно всички ние живеехме в локдаун. Колко свързани да сме? Еми, супер свързани сме. В момента, в който един човек се разболее от нещо, което ние не сме виждали до момента, и е съвсем естествено и съвсем бързо се разпространява и стига чак до Самоков. Нека сега да обърнем нещата и да кажем какво би станало, ако по същия начин се разпространяваха и добрите идеи. Ако по същия начин се разпространяваше и лечението. Ако и по същия начин се разпространяваше и комуникацията ни. Да, окей, това нещо би могло да стане. И би трябвало да стане. И това нещо ще стане през нас. Ние сме каналите, ние сме проводниците. Не само на вируси, слава Богу, но и на добри идеи. Ние сме каналите и ние сме проводниците и на това да бъдем благодарни и тази благодарност да я вкараме в една дума. Процес. Процес, в който ако ние се удоволстваме и всичко, което ние правиме, бъде последователен, е съвсем естествено то да въздейства като ефекта на пеперудата или като случая от Ухан на останалата част от света. Аз не вярвам в това, че има нещо, което е прекалено малко. И не вярвам в това, че има нещо, което е прекалено голямо. Но вярвам в това, че ако този човек, това, което го прави, обича процеса, то ще бъде достатъчно. И ще стигне там, където трябва да стигне, ще удари този, който трябва да удари, ще докосне този, който трябва да докосне и това, което има да се случва, ще се случи. Нека да видим хората, които
са супер благодарни и супер много обичат процеса си на ежедневно ниво. Илон Мъск е един от най-богатите хора на планетата, това вече всички го знаете и затова реших да го използвам него като пример. Еми, в общи линии него богатство и слава не го блазнеят и едно от нещата, които го доказват е, че той всъщност живее в един контейнер, който е 75 квадратни метра, за да бъде по-близо до завода на Тесла, за да бъде по-близо до процеса. Защото той обича процеса. Той обича рутината си. Той обича това, което прави. Сега, независимо от това дали си оператор или озвучител или иноватор, ако обичаш това, което правиш и дадеш най-доброто от себе си за това то да стигне до хората, аз гарантирам и съм сигурен, че това нещо ще придобие огромен успех и че то ще има смисъл, стойност за всички останали, но първо, най-вече за вас. И това, което на мене ми се иска да ви разкажа днес съвсем накратко, нали, е как процесът, който аз обичам, процесът, който промени живота ми, нали, нещата, които ми се случват, как съм ги асимилирал сам за себе си. И съм сигурен, че вие можете да се поставите в подобна позиция и можете да си изведете подобни изводи за самите себе си, с вашия си контекст, с вашите си контакти, с вашия живот. Zoom in. Нека да отидеме, нали, от планетата, да се върнем, нали, в света, от света да се върнем в Европа, от Европа да се върнем в България, от България да се върнем в Самоков, от Самоков да отидем във Възраждане. Във Възраждане? Да. Отиваме във Възраждане и виждаме Гошко. Аз се казвам Георги. Викат ми Гопето. И в общи линии, през цялото време на растежа ми и всичко, което ми се е случвало, нали, в живота ми, е водило до там, нали, че аз съм бил супер любопитен и съм бил супер любопитен във всички процеси, в които съм влизал. Отидох да правя рап музика, нали, не защото ме блазнееше славата, но супер много ме блазнееше процеса. Исках да влезна в студио, исках да се запозная с артистите, които ме кефат, исках да видя с какъв звук работят, исках да видя какъв е процесът по писането на текстове и така нататък. След това, нали, това нещо, според майка ми, нали, ако я питате, тя е тук, е било нещо абсолютно безмислено. Обаче аз после ще го вържа с нещо, което е супер интересно. След което, нали, така ми се стекоха нещата, нали, живота, че не знам защо точно мен, но ме одобриха за една стипендия в Дания, където да хода да уча социални дейности и развитие. Социални дейности и развитие беше някакво такова супер естествено продължение на теологията, която записах. Значи, това да учиш теология, супер безмислено, да учиш социални дейности и развитие, нали, в Дания, пак някакво такова супер, няма никаква връзка с рапа, нали, а пък идвам от квартал Възраждане, където става едно голямо мазало. Усетихте ли го? Придадох ли чувство на мазалост? Добре, окей. И сега тук вече идва порядък. Нещата започват да се подреждат. Аз съм от Възраждане и в момента, в който, нали, слезна около 500 метра по-надолу от моя квартал, се озовавам в ромския квартал на Самоков. И в ромския квартал на Самоков осъзнах нещо много важно. Няма да дойде никой. Нали? Ако ние не започнем да си го оправяме, никой няма да може да го оправи. Това оправяме достатъчно самоковски, ли го казах? Оправяме. Нали? Ако ние започнем да си го оправяме, никой няма да го направи. И в този момент се запознахме с Васко. Васко беше детенце, което не правеше абсолютно нищо и седеше в двора на ромското училище. И в този момент, нали, аз си казах: Васко, искаш ли да нарисуваме една картина в детската градина? И Васко каза: да, супер, това е много яка идея. Сега това не го е рисувал Васко, сами се сещате, нали, но Васко участваше в процеса. След това казахме на Васко: Васко, искаш ли да доведеш приятелчета, нали? Той вика: да, ще доведа сестра ми. И ние му казахме: искаш ли да направим площадка в този двор, в който седите? И той каза: да, това би било чудесно. В общи линии, нещата, които започнаха да се случват, нали, аз започвах да си навързвам как теологията ми е помогнала за това в момента, в който завърших социални дейности и развитие, да стартирам
неправителствена организация. В стартирането на неправителствената организация се изисква морал и ценности. И това е нещо, което теологията определено ми даде. Обаче за да стартираш неправителствена организация, трябва да започнеш да правиш много събития. Обаче не може просто е така да звъннеш и да кажеш: здрасти, аз съм Любчо, нали? Ще дойдеш ли да пееш на концерт за без пари? Обаче тук факта, че съм бил рапър, започна да отваря супер много врати за Самоков като цяло. И започнах да се обаждам на приятели и да ги моля за това те да дойдат в Самоков, където да направиме нещо, което само по себе си за тях няма да има никакво материално облагодетелстване. Но нещата започнаха да се развиват и започнаха да се случват. Така че това, че съм бил рапър, пък ми е помогнало за това да кана хора, които са доста по-популярни от мене. И така направихме фестивала, който се казва Street Art Fest, сега в момента се казва Lago Fest, защото преместихме мястото. Защо образованието ми в Дания, което няма абсолютно нищо общо, примерно с рапа или с теологията, беше полезна за създаването на неправителствена организация? Еми беше полезна за това, защото те ми дадоха ноу-хау за това да видя как може от това, което ни кефи, всъщност да се изкарват пари. Защото в момента, в който отидох в Дания и като видях какво правят те, и бях супер изненадан, че всъщност те получават пари за това нещо. И аз си казах, аз не знам как става това, нали? Не виждам как, по какъв начин се случва този процес. Те ми даваха порядък в процеса, в общи линии. И в следващия момент, нали, в който ние вече започнахме да правим фестивали, започнаха да се събират младежи около нас. И младежите казаха, ние имаме нужда от наше пространство. Имаме нужда от пространство, в което, нали, да правим всичко, което имаме нужда и искаме да правим. И така се появи нуждата за хъба, коворкинг пространството. И хъба в общи линии започна да развива страхотни идеи, които днес имат капацитет, който ние можем от тук нататък, нали, да си развиваме. И това, което е важното за нас, е, че не просто тези процеси ние започнахме да ги усвояваме, но започнахме и да ги предаваме на други градове. Тези процеси вече се случват в градове като Троян, като Чепеларе, все планински градове. Не сещате се. Трябва да са сходни хората, трябва да са хомогенни. Нали, ако ни поканите на едно топло място, аз не съм сигурен, че ние ще успеем да се справим. Нали. Трябва да е студено, трябва да е кораво и трябва да се тръгва с тука не става нищо. Това е най-мотивиращата фраза за мен специално, като основател на неправителствена организация, за мен е най-мотивиращото да дойдем във вашия град и да работиме там, е, че някой е казал, тук не става нищо. И затова, като отидохме в Чепеларе, които казаха, нали, тук не става нищо, ние кръстихме Тука е така фест. И фестивал, който ви обещавам, че след 5 години той ще продължи да съществува. Сега, да остава, нали, нещо накрая, е, че абсолютно всички процеси, които ни се случват и абсолютно цялата свързаност, за която всички ние вече знаем и сме сигурни, не благодарение само на COVID, не благодарение само на интернет, но и благодарение на това, че то вече го усещаме. Ние сме си едно голямо семейство. И тук говоря на ниво свят, не говоря на ниво град. А представете си на ниво град. Ние сме си още по-близки. И това, което ми дава надежда, е, че днес на това събитие чух и видях толкова много хора, които обичат града си. И тук въпросът е не е дали ще стане. Въпросът е кога. И въпросът като цяло е благодарни ли сме за абсолютно всичко, което имаме, за абсолютно всичко, което ни се дава като възможност. Защото ако сме благодарни, аз съм сигурен, че процесите, в които ние влизаме, ще ги правиме така, че те да отговарят на стандартите, но дори да ги прескачат. Благодарността е един сигурен механизъм, чрез който абсолютно всички процеси биват изчистени и биват сложени на място. Аз съм благодарен. Благодарен съм за това, че съм тук, сега, на това място, имам привилегията да ви говоря за идеи, имам привилегията да ви говоря за неща,
които са във вашите ръце и те съвсем скоро ще придобият материален смисъл. Съвсем скоро ще излезнат от главите ви и ще придобият смисъл в ръцете ви. Благодаря ви много.